Купихме си втори бус за нашата база за европалети и я напълнихме за отрицателно време догоре. Часът е 9:20 сутринта и отиваме да вземем новият камион от сервиза, където му монтираха новото въздушно окачване. На връщане минахме да вземем електрическия трион от сервиза, където беше на поправка и потеглихме към базата. Това е викач на морето, а това съм аз, викач на палети в TikTok. Аз съм Сисака. Плюсове: владея компютрите и не ме е срам да се излагам. Минуси: не помня имена, главно преча, не слушам музика и не слушам никого като цяло. И да, това заболя. С два буса вече е много по-удобно, защото две момчета постоянно обикалят да разнасят европалети и да изкупуват. Още след няколко дни предимството да имаме втори камион оказа своето влияние. Май ще ни трябва по-голяма база. Успяхме да изкупим над 5000 палета ескари. Европалетните ни страници понамаляха, трябва да поръчваме пак. Кратка почивка за обяд и продължаваме работа. Само гондола не беше идвала да разтоварва и гондола дойде. Това е джипал. Разтоварихме гондолата и веднага след нея дойде и тир. Трябва да призная, че съм впечатлен от уменията на този шофьор. След това обаче дойде трудната част – сортирането. Чакаше ни много работа. Ако се чудите как стигнахме до тук, прегледайте и предишните епизоди на нашия мини-влог в канала ни. Последвайте ни, защото предстоят още по-интересни неща.